Повече от 700 участници от различни краища на България се включиха в традиционния фолклорен събор Златната гадулка в Русе. Това съобщиха организаторите от общината в Крайдунавския град. На сцената в парка на младежта се изявиха певци, инструменталисти, танцори, разказвачи и участници в народни обичаи. Сред тях беше съставът Талисман от Тараклия, Молдова, самодейци от читалища от региона и страната, както и ученици от националните училища по изкуствата в Котел, Плевен, Варна и Русе. Гост-изпълнители на 54-то издание на събора бяха северняшката народна певица Анна Борисова и фолклорният танцов театър Найден Киров. На традиционната уличка на занаятите на алея Перистери в парка на младежта своите произведения показаха майстори от Дунавската задруга на народните художествени занаяти от Русе и други градове.